Лолки, Само те помня от гроздето там са по-хубави от тези. Гвозди ви се нарича той. Същото! Те от гроздето там. Лосквите са много по-тегави. Те с киселозера. Аз мрак киселозера за това, да. Те с киселозера са много мокри и много... Уреза е много хубав, ама мразя. Не, форсирам се, ако бяха лоси. Здрасти. Гледал му е шмата. Не гледай. Педерас, кой има превес? Марти, сега ли съм мъчил да минеш Sunshine? Мартин, колко процента имаш на Sunshine? Та пак аз имам 31, с 30. Аз имам 100. А чакай, от нула ли играм? Минах го. Какво? Минах го. Трябваше да има по-тега трябваше. Аз забравих, че игра от нула. Чай, ще го дропа.